Ден 16 от моето 30-дневно предизвикателство за говорене пред камера. Темата днес е приятелство. Приятелите са семейството, което сам избираш. Затова трябва да ги подбираш внимателно. В училище, когато си 11-12 клас, познаваш почти всички, но много малко хора от тях ще останат с теб след училище. Може би в първото лято, веднага след като завършиш училище, ще забравиш за половината хора, които са били около теб предишните 5 години, а още година-две след това ще останат около теб между 5 и 10 човека. И това е съвсем нормално, защото училището не ни поставя в среда, където ние заедно преживяваме трудности, където можем да се сближим, а то просто е един аквариум, в който ние съществуваме паралелно. И ако ние сами не си създадем тези трудности, за да се сближим, ние продължаваме да съществуваме като индивиди в тази класна стая, в този аквариум и никога нашите идеи и мисли не се свързват по някакъв начин и ние няма как да се сближим. Затова именно много хора дори след училище остават без никакви приятели и това, което си мислили, че истинско приятелство всъщност не е. В моя случай аз имам около 5-6 близки приятели от училище още от 12 клас, които и в момента са ми много близки. Много се радвам, че успях да запазя отношенията си с тези хора и по никакъв начин нашето приятелство не се е променило. Даже смятам, че е станало по-здраво, защото когато ние не се виждаме дълго време, тогава се разбира кой наистина е до теб, дали ще те забрави, дали ще те потърси, дали като се видите вашите отношения ще бъдат същите, дали някой няма да се надул да се прави на нещо, което не е. Само, че 2 години по-късно ние сме научили много повече, всеки е живял част от своя път, видял е нещо различно, нещо ново и се споделяме за нещата, които другите няма как да преживеят и това го прави даже още по-интересно. Моята група от приятели е доста различна, всеки е с различни интереси. Нямаме двама човека, които да са с един и същи интерес. И това прави нещата доста интересни, но понякога и не се разбираме както е нормално. Но общото между нас е, че всички сме мега спонтанни и когато решим да правим нещо, винаги го правим. Няма да чакам някой, ами да, брат, не знам дали ще дойда, ще видя как ме е графика, не знам събота как съм. Веднага казва, да, ще дойда, няма проблеми, правим където искате, отиваме. Въобще за мен няма никакво значение, важното е да си пръснем филма и това и правим. Като цяло, само един човек от нашата компания пи и пуши, но той не го прави в прекомерни количества и това е също нещо, което е общо между нас, че се забавляваме без никакви външни източници, без някакви неща, които са ни нужни, за да се забавляваме. Достатъчно ни е да седнем на една маса и може да се разказваме вицове примерно 3-4 часа, което се е случвало, искаме да го повторим, но няма вече толкова вицове в българския фолклор, така да го кажа, че да има за разказване толкова много 3-4 часа. Единственото нещо, което ме е гадно в момента е, че не мога да пътувам с моите приятели, защото те през тази година обиколиха 6 или 7 държави, като всеки месец ходят на различно място, взимат просто колата, наемат си някакво ефтино Airbnb, където просто да спят и просто за 3-4 дена обикалят целия град, всяка една улица, не остава нищо от този град, което не е видяно. И това е супер спонтанно, защото ние тръгваме без план, без да знаем нищо за този град и осъзнаваме всичко, когато отидем на място и така е по-интересно. Случват ни се по-интересни неща в този случай, като нямаме план и затова винаги всяка една от нашите екскурзии бива сериозно запомнена. Всяка е различна от другата, защото, както казах, нямаме план и се случват случайни неща, които няма как да предвидим и това го прави още по-интересно. Гадно ме е, когато слушам всички тези истории, когато ми пращат снимки, но и много се радвам за това, че те се организират все още и продължават да правят тези неща дори без мен. В случая няма и нужда да ме чакат, такива са обстоятелствата, затова нека на тях да им е хубаво. Просто аз се радвам като им е добре. А ние ще наваксаме, когато и аз се върна в България, когато имаме общо време заедно. Запознах се в
По-скоро в 12-ти клас се сближих и с други, друга група хора, които са повече в изкуството, повече в театъра, които ме накараха да видя света през различна гледна точка, защото аз до тогава смятах, че светът е само точни науки, не вярвах в изкуството, не вярвах как изкуството може да ти помага дори да работиш повече, да си по-съсредоточен, да имаш повече идеи. Просто не бях стигнал до този извод само тогава, трябваше някой да ме го покаже. И с тези хора сме по-сериозни, говорим за по-философски теми, за по-важни неща, за съществуването, за това как трябва културата да се върне отново на мода, че това е супер важно нещо и то изгражда хората като характери, а като няма култура, няма и общество. И според мен е много важно това човек да се намери различни групи хора, с които да може да коментира различни теми, защото ти не можеш с всеки един човек да говориш на всяка тема. Трябва да се нагодиш, че този човек харесва това нещо, ако ти харесваш също нещо, тогава това ви свързва, това е вашето специално нещо. С другия човек, примерно е философия, с третия танци, с четвъртия филми и така нататък. Но ако по някакъв начин успееш да обединиш тези групи, примерно на, както при мен, група спонтанност и забавления и винаги да си помагаме, винаги да си казваме всичко, другата група, която е по-образователна, така да го кажа, по-културна, да седнем да си говорим важни неща, трети хора за нещо различно, примерно да ти помагат да се развиваш, да правите заедно някакви предизвикателства или да тренираш заедно с тях. Това е страхотно и не трябва да делиш приятелите си на кой е по-добър, кой е по-лош, защото един харесва нещо, а другия нещо друго. Просто един човек не е част от... Няма в себе си 2 или 3 личности, а те са хиляди и ти можеш да ги развиеш много тези всичките личности, като се запознаваш с различни хора. Ти можеш да развиеш своята креативна част, можеш да развиеш своята така по-научна, по-философска, по-спортна и то като се запознаваш с различни хора. Не трябва да се ограничаваш до това аз съм такъв и такъв, а трябва да дадеш шанс и на другите части от твоят характер да се развият. Това става именно като се запознаваш с различни хора и опитваш да правиш нещата, които на тях са им интересни, да говориш на темите, на които тях са им интересни, защото няма друг начин за развитие. Това е единственият начин да говорим, да комуникираме, да сме проактивни в това да споделяме, също и да сме добри слушатели. Това е може би по-важно от това да можем да споделяме. Също да сме добри слушатели. Да, като цяло за това подкаст се изчерпах. Подкаст за това видео се изчерпах и ще сложа край точно тук.